потребители на YouTube. Аз съм The Best. И ние ще играем Silta.io след Review. И нека да започваме. Ай! Сега ще му изя малкото. Когато спидвате с който и да бутон от мишката, ви пускате ако. Вижте, аз пусках едно ако. Аз е малко смичко. Ей! Операчен скин! Айде! Изядахме го. Сега не поколя. Това червя или змия? Пишете в коментарите какво е това. Червя и змия. Сега няма да гледам толкова много съблъскам от другите ми. Майко. Това е уния ли? Да, това е моя уния. Толкова така. Охо, тук дъмна. Охо, трол. Аз съм трол. I'm a troll man. Трол. И мене сега ме обградиха, за ме изседат. Бързо. Майко, мога ли да сте толкова тъп? Това е уния, ето го тука. Дай ми малко лапо. Така изядах много войната. Още яко, тук има свестни война. Това така отпадат. Да, след това, ако го прасна, кое ще стане? Не, е на 6-то място. Нека продължаваме да ядем и да видим какво ще изядем. Дай ме малко! Не, мога да ще. От колко дава? Сега искам. Някакъв деканска да го прибием. Не да прибием. То мога къде. Ядам. Охо. Няма сега акото вече. Лята точки за първи път. Не, всъщност не е това. Аз съм ви. Така че. Но вече е на трето място. Юху! Ето има ако. Тук има ако. Нека да видим какво има още тук. Тук има още ако и ние ще го видим. Имаме жълти очи. Защо е така? Дали сме хапта ли аспен? Добре. Уху! Джакпот. То го приби. Не може... Айде после. Сега иска той да му пласа. Защото когато ставаш по-голям, ставаш по-бавен. Колко имаме 1000 точки? Може да го заградим. Айде да обградим. Не. Айде ще пласнеш? Пласни се, бе? Абе, пласни се. Пласни се, моля ти се. Така, браво на тебе. Имам мовата тя да вземем. Да, 100 точки. 100 точки, искам ги. Хач по... Види малко за това да похача. Не, го махнаха от стата. Колко набавихме 1500 точки. 600 ден. Айде да правиш още натка.
Ухо сега ще му яде мако. Докато не се потъсне. И той не потъсне нас. Якото му свърши. Има още яко. Тинг, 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 тинг. Все едно вървим по следите му. Сега той е така ще направим. Бе, той явно е гръмнал и са го изели много бързо. Яко. Сега така ще се вървим, заплетаме. Това е яко. Пум! Джакпот! Как го дълнахме? 2000 точки и... По-надибляло ли съм, отколкото до което? Достиго. Искам да направя поне един път 10 000 точки. Нека да ядем. Малко тихо беше, но кой му пука? Да, бе, да. Аз колко съм голям. Не! Как? Кой? Как? Това беше за този епизод. Надявам се да ви харесва.